Предлагам на вашето внимание този просторен тристаен апартамент с отлична локация, най-далеч от централната градска част и същевременно на тихо и спокойно за живеене място. Намирам се в дневната, просторна дневна, с югоизточно изложение, с излезна тераса с прекрасна клетка. Източната спалня с изход на същата тераса. Втората спалня. Като втората спалня излизаме на тераса със собствено дворно място, което е определено за жилището, което се намира на партерно ниво. От към входа и на първи жилищен етаж от към улицата, заради денивелацията, която има терена. Хубава баня с туалетна с прозорец. Чудесно тристайно апартаментче, което може да стане вашия мечтан и желан дом. Елате да ви го покажа.